казвам се Божидара, на 17 години съм и преди 2 години за първи път постъпих в кабинет на доктор Броджийски, където бях с изключително криви зъби, с много тясна горна челюст и имах сериозен проблем, който имаше много голяма нужда да бъде коригиран. Понякога е много трудно да си представиш как ще изглеждаш след известен период от време, когато всъщност вече всичко се оправи, защото моите зъби в моят случай беше изключително тежък, с много тясна горна челюст, с зъби един върху друг. Беше изключително трудно и много благодаря за цялото внимание, за старанието във всеки един момент от началото на лечението, което започна преди 2 години. И въпреки, че в началото ми се струваше, че е почти невъзможно цялото това нещо да се случи, то се случи.